никакъв начин не ми пука, че съм номиниран, че ще ходя на битка. Нямам проблеми с това нещо аз. Днес какво ще няма да играя. Ще се пазя за утрешната битка и ще няма да се занимавам. Днес, ако има възможност за саботаж, Тодор ще саботира играта, за да може да отидем на елиминация утре с него. Аз ще направя така, че се изправя срещу мен да и стане готино. Днес победата е задължителна, ако искате да стигнете до края в Игри на волята. Рибари, вие ще стартирате с преднина от цяла една минута. Екшън! Тодоре, бъди готов! 3, 2, 1, екшън! Мале, Тушко, нали нямаше да плува, бе, какво стана? Предимството на Екатерина е почти изядено до край. Жатварите излизат напред. Вани и Джералдин се справят страхотно. Изключително представяне за Вайс. Жатварите се насочат към пъзела. Айде, Ники, давай! Рибарите се втурват. Точно 2 минути е преднината на жатварите. Ще успеят ли да подредят по-бързо пъзела от своите съперници? Вани, пати тебе. Айде! Край! Нали, дека пъзела! Битката приключи! Победа за жатварите! Бяхте недостижими! Мислех да саботирам играта, но сърце не ми даваше просто. Защо съм такъв, не знам. Просто за пореден път искаше да се потупа по гърдите като героя на деня, но в същото време наистина се притеснявало това аз да го елиминирам. Рибари, тази вечер вие ще избирате втория номиниран. Това ще е най-тежка съвета, имам. Ко става тук, бе, бе? Кой ми порути дума? Ръвете да ги изгорим, пък да спим върху камъщи тази вечер, това. Големият въпрос тази вечер е, кого ще изпратите на арената в последните редовни елиминации в Игри на волята? Апелирам всички мои съплеменици да гласуват за мен. Ако трябва някой да се изправи именно срещу Тошко, най-подходящия човек, това съм аз. Ако Тошко има повече късмет или просто утре неговия ден, не бих се простил. Затова бих гласувал за Чудомир. Никога аз също отива за Чудо. Ако излезне реално срещу Тодор, силно се надявам да се завърне. Чудомир, ти си вторият номиниран тази седмица. Елиминационният двубой е последният ти шанс да се класираш на финалите. Айде, романтика, нали искате романтика? Айде, под звезди. Ето ви романтика, под звездата. Мали, колко е хубаво. Много е яко ми се. И си спихме на мекичко. Да, е много меко. Мале, направо се чувствам като в облаци в момента. Малко съм горен, но гледам да не мисля за глада, тъй като утре ми предстои много важна елиминационна битка и влагам цялата си енергия там. Утре ще пее! We are the champion! А, така! Че е сло качулката? О, много хубаво да си легне. Утре ще ти събера една шепа капини. Айде сега, ти до ме ми сипва, сега ще си капини. Сипа ми с голема чарпак. Не са капини. Добре, ай, капинки. Няма да ти събера капини тогава, що ми искаш. Айде ще просяя да редим капини. Добре, че съм добър. А. Ти ме изкарваш най-лошо. И ти така. Много приятно. Ай, лека нос. Лека нос. Трябва да установявам. Лягам си с мисълта за моето семейство. Искам тази вечер да си мисля за тях. Вече прекалено много ми липсват. За битката ще си мисля утре сутринта като стана. Както се обичам да казвам, утрото е по-мъдро от нощта. И мисля, че утре ще се чувствам много добре за битката.
тази сутрин събуждам с мисълта, че от днешната битка зависи и участието ми в Игри на волята. Реално около страна Тодор му се превърна в, може би, главния конкурент за спечелване на наградата, ако падна, както се вика, безславно да напусне играта. Днес трябва да си много концентриран човек. Без грешки или минимум грешки. Тошко не е за подценяване. Защо? Но пък и не е нещо, което да блести чак толкова, че да не мога да го намачкаш, ти най-добре знаеш. За мен реално този човек, като говорим като физически качества, според мен има място на финала. Ами аз ти казвам, за него съм с много така смесени чувства. Тошко определено е много силен играч, много комплексен играч, един от най-подготвените. Но това, което не харесвам, е влизането в ролята на герой и демонстративността, с която играе. И за мен по-правилно е да печелиш и да вървиш напред по начина, по който Чудомир играе. Затова, ако аз мога да избирам кой от двамата е по-достоен за финалист, за мен това е Чудомир. Така че определено ти си човека, който има повече качества като човек да застане на финала и да представи гордо мъжки качества на финала. Определено според мен Тодор играе роли в Игри на волята. Едната от които е да бъде лидер, добър човек, спортсмен, а другата е да бъде гад. Отвътре гора, разбираш ли? Искам да го смажа. Тодор е гад, защото не се отнася спортсменски нито към жените, нито към мъжете. И даже има по-специално отношение към жените, което според мен се видя на един етап от играта, че обича да ги мачка. Много мислих за това, дали да те взема за съюзник. А си можеш да не дай го мислиш. От гледна точка не на друго, че някой би се представил по-добре от тебе. А от това, че наистина... Не го коментирахме това и вчера, че. Днес... Шанс е съюзника днес да е елиминация. От тази гледна точка. Че ма взимаш на още една елиминация, ако така. Взимаш ма и отиваме да мачкаме. Давал пауър. Цял ден се колебая дали това да не е Екатерина, защото тя има имунитет и е неприкосновена. Докато ако избира Милен и случайно той загуби, може да има тежки последствия. За мен тук нататъка спират коментарите. Какво се обяснявам повече? И да ги мислиш, и да ги не мислиш. Не съм някаква ученичка да ме пазиш и да ми даваш някакъв кърдбаш. Така че ти си знаеш най-хубаво, но ако това ти е мнението, значи няма какво коментираш повече. По никакъв начин не ме е страх. Това е по-скоро една възможност, един шанс да заявиш позицията, която претендираш. Така че, ако искаш да бъдеш победител в Игри на волята, няма място да се притесняваш от елиминационни двубои, в крайна сметка печели един и няма никакво значение кои са съперниците по пъти и на какъв етап ги срещаш. Каквото и да се случи, ние така един ще победите. Не само тук, но и с отношенията, където си направихме с хора с всичко. Сега е въпроса малко да покажем и как се извиват ръчички. Е, така да бъде тога. Абсолютно. Добро утро. Добро утро. То ще пили кафе, бе? Не, тази сутрин. Ще пиеш на арената? Ще пия на арената кафенци. Кръв ще пиеш на арената? Пия кръв. Страшно звучи това. Определено съм уверен в себе си. Аз винаги съм уверен. Това ми е, може би, най-силното качество, което имам. Вярвам силно в моите способности и ще дам всичко. Това ще викаш, който да си изпратили рибарите, тя се тая, всичките ще ги биеш. Боже, ти беже не ме интересува. Най-добрия си искам да изпратя. Най-добрия искам. Искам го. Виждам, че Тошко е малко превъзбуден. Е, това са рибарите. Ето. Не знам дали се дължи на това, че евентуално може тази вечер да сме един по-малко и вътрешно да се притеснява от това нещо и да прикрива своята емоция. Кой да е то сета? Чудо, кой ме интересува?
Хич ми не е. Вече ти не му интересува кое. Давай, ще хваме, ще вземе. Едно предимство леко. Давай, човек. Няма съмнение, че Тошко не искаше победител. Просто по друг начин не ги виждам нещата. Това според мен за него ще е много лесен двубой. Много ясно. Много ясно ще успея, брат. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Как сте? Добре, ти. Илана, Борислав, Екатерина, Лазаринов, Милен. Честито. Пред вас на хоризонта блестят финалите в Игри на волята. Последен тласък към победата и голямата награда. Чудомир, за теб да се класираш на финалите ще бъде малко по-трудно. Днес ти предстои смъртоносен сблъсък срещу един от войните на жетварите. Срещу теб стоят 5 железни война. Твоят съюзник ще се изправи в малка битка срещу съюзникът на твой противник. Помисли много добре, защото загубата на твоят съюзник може да ти коства загубата в Игри на волята. Ами, Рали, аз вече съм направил своя избор. Просто защото имам най-много доверие на един човек. Кой е той? Това е Милен. Аз не виждам по-силен и комплексен, уравновесен играч от Милен. Рибари, пожелайте успех на Чудомир и Милен. Успех. Днес машинки. Те трябва да се справят. Защото иначе Чудомир може и да отпадне на крачка от финалите. По-малко уверена съм в Чудо. По-притеснена съм, че Чудо ще отпадне срещу Тодор. Тодор е комплексен и хитър. И много съм уверен, което му помага. Мичко за Кинг Конг. И да се върнеш. Наистина аз тази битка днес между Чудо и Тошко я виждам леко като битката между доброто и злото. И много се надявам, че доброто ще победи, тъй като за жалост и в истинския свят злото често успява да надвие доброто. Аре, Димак, тебе чакаме. Ясно ми е, че Тодор днес ще избере Вай за съюзник. Ваня, дори няма да коментирам защо няма да избере, а пък и Тошко доста често е казал, че мъжката сила в този етап на играта е доста важна, така че съм убедена, че ще избере Вай, той веднъж вече го е правил и му се получи, така че затова съм сигурна, че днес ще си стоя на ръкичката цял ден. Предстои да разберем кого избираш. Вайс. Какъв неочакван избор е това? Не от най-неочакваните. При положение, че е настъпил индивидуалния етап на играта, аз нямам какво да печела реално от това да помогна на някои от играчите да спечели такава елиминационна битка. И то на толкова силен играч, нали, за мен винаги ще е по-добре той да загуби, за да ми разчисти пътя към финала. Обаче, щом ми гласува доверие, влизаме на 100%. Това е, няма да го предам. А срещу кого си мислиш, че ще се изправиш? Ми, семията, викни ги всички така, които искаш. Тодор, ти кого мислиш, че са избрали рибарите? Кого са номинирали да се изправиш срещу теб? Според мен е Чудомир. Кинг Конг ли, как му вика? Кинг Конг. Страхите, ако се наистина се окаже Чудомир. Аз съм имунизиран от това чувство страх. Така ли? Няма пък да го повторя. Още от 8 годишен се имунизирах против страх и страх не изпитвам. На днешната битка тръгвам с мисълта за победа. Ще гледам да съм максимално мобилизиран, да съм спокоен най-вече, да няма от кого да се преценявам като цяло. Имам нужното самочувствие, имам увереността, няма от кого да се преценявам, излизам и играя за победа. Еге, титаните.
последния двубой добрите между племената. Добрите великани са. Жетвари срещу рибари. Отивам на арената, за да обезглавя Тодор и той да приключи участие в Игри на волята. Айде, хора. Айде, хора. Айде. Стисваме палци. Няма как да не се разстроя, виждайки ми неничо да тръгват към арената, защото те са моите добри великани. Това да ги видя да си тръгват и да знам, че е възможно да виждам единия или дори двамата за последен път до края на игрите, е много неприятно и много тежко. Чудомир, Вайс, Милен, добре дошли на арената! Тодор, Чудомир, днес надеждите на един от вас да се докосне до финалите в Игри на волята ще потънат в морето. Един от вас ще види как всичко, което е градил в продължение на близо 3 месеца, се срива пред очите му като кула от карти. Вайс, Милен, вие сте тук, за да помогнете на своите съюзници. Преди 150 години археологът Хайнрих Шлиман открива легендарният град Троя, описан в Илиада от Омир. Това, което Шлиман открива обаче, не са останките на един единствен град, а на поне 9 различни селища, построени едно върху друго. Градове с дворци, храмове и крепостни стени, периодически разрушавани от войни, пожари и земетресения. И след това издигани наново от пепелта. Древните им обитатели са ги градили с упорството на мравки, които строят наново на стъпаният си мравуняк, защото знаят, че само така могат да оцелеят. За да помогнете на своя съюзник в тази битка, ще трябва да покажете същото упорство и да започвате отначало всеки път, щом усилията ви се сринат. Ще ви трябва изключителен баланс и лед във вените, за да запазите спокойствие. А ето и правилата. Целта ви е да пренесете купата с вода до края на трасето. Ще я носите, като я балансирате на върха на своя прът. Той е съставен от няколко отделни сегмента. Това прави предизвикателството още по-коварно, защото ще трябва да го държите само за най-долния. Ако някъде по пътя купата падне на земята, започвате цялото трасе наново и ще трябва да сглобите отново пръта, част по част. Първият, който успее да пренесе до края, печели 30 гроша за себе си и предимство за своя съюзник в елиминационния двубой. Ще е оспорвано. Вайс е силен играч, определено, не го подценяваме, но си мисля, че Милен ще го победи днес. Вайс, Милен, готови ли сте за битка? Да! Екшън! Милен, разглобих частите, започваш, първо гребваш от водата и след това започваш да сглобяваш надолу. Доста разплиска Вайс, докато сглоби чашата. Объркването на Милен може да му изиграе лоша шега. Вайс доста вода губи. Вайс само най-долу, само с една ръка. Само с една ръка? А, така. Дръж, дръж, дръж. Милен също е готов. Купата на Вайс е на ръба. Браво е, машинка! Край! Браво е, машинка! Машина си е. Това беше най-бързата битка за предимство до сега. Нунчаго! Победа за Вайс от раз! Браво е, машинка! Предимството е за Тодор!
Надявам се тази малка разлика между мен и Вайс да не се окаже огромен камък на гърба на Чудомир и да го забави в битката и това да му коства продължаването към финалите. Дано да стисне зъби, да покаже характер и да преодолее това, което аз не успях да му осигуря. Милен, това беше нокаут. Един удар и падна. Опитах се, но много бързо мина. Явно в началото ми бях изхванал хубаво правилата и това забавяне от няколко секунди ми коства цялата игра, но надявах се, че ще падне по змейката. Играех просто балансирано и хладнокръвно, но беше много добър. Наистина беше много добър, Вайс. Вайс беше безгрешен. Отрас се справи с задачата. Абсолютно хладнокръвие. И на финалите отиваш 30 гроша по-богат. Твои са. Сега остава да виси голямата въпросителна. Кой ще стане последният девети финалист в Игри на волята? Тодор или Чудомир? Тодор, благодарение на Вайс, везните са наклонени в твоя полза. Какво точно е предимството, което той ти спечели? Ще разбереш непосредствено преди старта на елиминационния двобой. Това определено ми дава нужното самочувствие в предстоящата битка и мисля да остана в Игра на волята все още, да не си тръгвам, защото финалите са много близо. Тодор, Чудомир, елиминационният двобой започва след броени минути. Отивайте да се подготвяте. Честно казано, малко се радвам, че съм в ролята на догонващ. Защото така, ако бия Тошко, няма да има оправдание. Благодаря, Петя. То тях за тях почини ще не стане. Да. Ще ги сготвим. Те да се върнат. Можрали каза, че съюзническата битка ще е кратка. Сядай и разказвай. Мене стресна. Аз съм тук, ама не съм с хубави новини, хора. Милен! Смисъл, моята не беше елиминационна, но сега ще разказвам. Много ми е криво, че моята загуба може да има негативни последици върху друг човек, особено когато той човек е готен и качествен и с нищо не е заслужил да излиза в неравностойна битка спрямо силен съперник. Нищо важното, че ти си се върнал и че не е било директна елиминация. Да, бе, тъпо ми е малко, че нормално. Дано да му не е някакво сериозно предимство. Чудо как изглеждаше като музика? Чудо изглеждаше, не, добре изглеждаше, да. Тошко изглеждаше повече премавит, между другото. Тошко седеше и гледаше премавито. Дано да му изиграе така хубава игра, да. Че е премавит. Да има да се връща и да си направи някой от неговите магари да си само прецака. Чудомир, готови ли сте за битка? Да. Сигурна съм, че сърцата ви вече са готови да изскочат от вълнение. В момента сте на ръба на пропаста. Един от вас ще я прескочи и ще се класира на финалите. Другият ще се сгромоляса на крачка от сбъдването на своите мечти. През седмицата нито едно от двете племена не успя да спечели спасителния тотем на SDI. Затова днес ще трябва да се борите до последно. Ако искате да се класирате напред. В момента състезателите в Игри на волята са 10. На финалите има място само за 9 от тях. Деветимата най-достойни да се борят за голямата награда. Чудомир, кой от вас има по-голямо право да бъде част от финалистите? Според мен Тошко има много качества. Аз не смятам, че отстъпвам по нещо. Просто това е финал преди финала. Наистина е финал преди финала. И двамата давате много силна заявка за победа в тази битка. Тодор, Чудомир, в миналото римляните са практикували така наречената децимация.
Това е било сурово наказание за войниците, които са се бунтували или бягат от бойното поле. При децимацията легионерите били разделени на групи, теглили жребии. И един от всеки десетима, този с най-късата клечка, бил убиван от останалите. Тодор Чудомир, тази седмица вие изтеглихте късата клечка. Остава само да видим кой кого. Елиминационният двобой започва. А ето и правилата. Всеки от двама ви има три метални лоста, с които ще се придвижа по трасето. Но първо, трябва да ги разплете от сложните възли, с които са умотани. Щом освободите лостовете, тръгвате по трасето. Първото препятствие е пътека, по която трябва да преминете, стъпвайки само върху лостовете. Второто е недовършена стълба. Нея трябва да изкачите, като използвате лостовете за стъпала. Третото препятствие е стена, която трябва да преодолеете с лостовете. Четвъртото изпитание е мост, който трябва да преминете само на ръце. В края на трасето има 20 чувала, които трябва да занесете обратно до старта през всички препятствия. Ще ги носите два по два, което значи, че трябва да минете напред и назад по трасето, общо 10 пъти. В чувалите са скрити частите от пъзъл, който трябва да подредите. Частите са букви, а целта ви е да дешифрирате скритото послание. Първият, който се справи с задачата, става последният финалист в Игри на волята. Другият се прощава с надеждите си за голямата награда. Тодор, ето и предимството, което Вайс ти спечели за този дуел. Пъзелът е послание от три думи. Чудомир ще има само първата буква на първата дума. Ти, благодарение на Вайс, ще знаеш с кои букви започват всичките три думи. Пак има пъзел накрая, пак ще трябва да редя някакви неща. Но докато стигнем до там, определено няма да е лесно на нито един от двамата. Един от двама ви ще бъде деветият финалист този сезон. Да видим кой кого. Готови! Екшън! И двамата се втурват към прътите. Да видим кой ще е по-ловък. Доста са притегнати възлите. Чудомир ще трябва да даде всичко от себе си, за да може да намали предината на Тодор. Предимството, което Вайс му спечели, е доста сериозно. За сега изглежда, че вървят рамо до рамо. Трябва доста внимателно да развързват възлите. Ако някъде започнат да дърпат, излишната сила само ще затегне възела и ще направи развързването му почти невъзможно. Страхотно! Тодор е готов! Освобождава прътите и поема към първото препятствие – пътеката. Няма право да стъпва отстрани, може да използва само лостовете. Чудомир също е готов и се запътва също към пътеката. Тодор вече почти е преполовил своето изпитание. Доста пъти ще трябва да минат по тези пътеки и двамата. Тодор е готов. Запътва се към стълбата. Чудомир също е готов. Тодор се изкачва, но Чудомир просто му диша във врата. Чудомир май не си е направил добре сметката. Решил е да компенсира и да взема 200 пала през едно. Трябва да внимават, защото височината във върха на стълбата е почти 3 метра.
За момента имаме обрат. Чудомир повежда, слага по-бързо своето стъпало. Чудомир пада. Добре ли си, Чудомир? Да, да. Трябва ли да се кача горе? Да. Трябва да се качиш от върха да слезеш. Нов обрат. Тодор повежда. Тодор вече е готов. Тодор се отправя към стената. Да видим как ще се справят с стената. Това трасе може да изтощи и най-коравия войн. А те трябва да го направят 10 пъти. За да пренесат всички парчета от пъзела. Тодор като че ли по-лесно си намира правилния път. Тодор преминава от другата страна на стената. Къде е тази дупка, бе? Рамо до рамо са, никой не е взел превес все още. Тодор не успява да намери дупката от другата страна. Погледнете, Чудомир. Кинг Конг отново се проявява. Трябва да има трабай на най-долния ред, за да могат да слязат. Стъпат ли на нея? Могат да стъпят и на земята. Чудомир тегли своите стъпала. Кинг Конг вече е по моста. Тодор е готов. О, Чудомир се изпуска. Тодор пада също. Тодор за малко беше също да се изпусне. О, ето Тодор отново се изпуска. Чудомир прилага друга техника. Чудомир е готов. Да видим Тодор. Тодор успява да стигне до края. Мога ли да ги хвърля? Или трябва с тях? Тук ги носиш, не. Тук ги носиш. През другите можеш да ги мяташ. Окей. Отново двамата са на моста. Оставя известно преднина Тодор. Опа! Оу! Чудомир пада! Сега Тодор води. Да видим дали ще успее да стигне до край. Страхотно успява! Дали ще им стигнат силите 10 пъти да минат по този мост? Чудомир също успя! И сега се заемат с строенето
на новата стълба по стената. Много мъжка битка е това. Ще се види кой е по-силният, кой е по-издържливият и кой не се предава. Казвам ви, че обикновен човек само веднъж да мине по това трасе и вече ще е с изплезен език. А ето нов обрат, сега Чудомир побежда. Чудомир вече се прехвърля през стената. А погледнете, Тодор отново е в играта. Отново са наравно. Никой не е готов просто така да остави другия да бъде финалист в Игри на волята. Последна пречка за Тодор. Стъпи ли на нея? Може да продължи нататък към стълбата. Готово! Отново брат Тодор води. Чудомир също стъпи. Тодор хвърля частите от пъзела и започва да реди. Чудомир отново прилага тактиката през стъпало. Тодор отново си помага с крака. Нов обрат, Чудомир побежда. Явно все пак системата през стъпало работи. Напомням ви, че тук те трябва, не, трябва да сложиш до предпоследното. За да можеш да следиш на слизане. Да. Предпоследно. Добре. Остава им само пътеката. И след това могат да се върнат за втори курс. Отново са рамо до рамо и двамата. Като клонинги са. Все пак, Тодор май ще успее да остави своите парчета първи. Да! И... Оф, колко време мина, писна ми. Писна ми. И на мене не писна. Но е досадно да гледаш към този ъгъл 100 час. А, и да се появи! Вайс! Yes. Какво става? Как? Доволен си. Не ми е неудоволен, не съм много преценя. Как ми разказвай? Ми беха Чудомир. Да, както ми чакам. Да, с Милен беше, само че не беше с Бобката. Както горе-долу предполагахме. И... И ти би, нали? Естествено. Браво! Естествено! Много се радвам за Вайс, че е спечелил. И много се радвам, че Тошко има преднина. Много се надявам да се възползва от нея максимално и той да се върне. Тошко ще се върне, не се притесняйте. Да не се бавим. И да не се върне
пак да се притесняваме. Не се притеснявайте, така ли, че след няколко дни всички ще... Всички ще дадем фира. Действително се колебая за това дали искам Тодор да се върне или не. От една страна ще е много спокойно, ако игрите продължат без него, поне за мен. Аз предполагам, че и за много от останалите играчи, особено от другият отбор. Но от друга страна пък всички чакат финала между Ваня и Тодор. Ето ги отново на пътеката. Трябва много добре да разпределят силите си, иначе просто ще паднат на арената. Определено тази игра е най-тежката до този момент. Мисля, че Херкулес и тя са ми фаворитите за сега. Най-яките игри са това за мен. Тази игра определено ще продължи много време. Позадъхаха се войните ни. Започват и двамата да поемат по-големи рискове. Все пак трябва да са внимателни. Погледнете, Тодор за малко успява да задържи стъпалото си. Аре! О, погледнете какво става. Слизи по най-бързия начин и започва от тази страна пак. Пръчките ми падат постоянно на стълбата. Загуби темпото, което имаше Чудомир преди. Това леко ме напряга, защото виждам как Тодор дърпа все по-напред. И двамата са като супергерои. Никой не дава признаци, че е готов да се откаже. Чудомир изостава, но аз съм сигурен, че той сега тепърво ще качи темпото. А дали ще стигнат силите на Тодор? Съм машина, че? Железният човек. През цялото време си мисля за моите дечица, как печеля и как те ще се радват, когато печеля, когато ме гледат, че се печеля. Страхотно сигурно преминаване на Тодор. Това ми дава още повече енергия да продължа и да не спирам. Тодор вече започва да строи пътеката. Непрекъснато увеличава своята преднина. Просто на моменти бях в медитация, така да го кажа. Въобще не виждах пръчките, мислех само за моите деца и за... Те ми бяха пред очите и просто действах рефлексно. Тодор пренесе още две турбички. Определено това ми дава много сила, мисълта за тях. Получи някаква контузия в глезена, все пак стъпи на криво Тодор. Дано това да не му играе. Ще не мога да ме спре! Кусни да си чупя крака, пак няма спра. Още втората обиколка ми изпукаха връзките на глезена. Определено трябва да стисна зъби и да се боря с тази болка, за да може да не показвам слабост и чудо да ме да намери слабата точка в мене и да ме натисне по този начин. Чудомир вече е на финала на пътеката. Остава парчетата и се връща по най-бързия начин. Тодор вече го води с две препятствия. Много добро темпо зададе Тодор. Никак не му е лесно на Чудомир да го следва. Чувствително почвам да се изморявам, но виждам, че тощо изобщо не дава задна и даже обратното. Почва да трупа преднина. Петия курс за Тодор е успешен. Чудомир успява, стъпва на земята и се отправя към моста. Да видим. Да видим колко сила има още Чудомир. Сякаш вече е поизморен доста. С мъка успява да стигне до другата страна. Определено
връщането ми е по-тежко, отколкото отиването, защото взимам две турбички и вече ръцете са ми изморени. Моста, който трябва да минат само на ръце, доста ги изтощава. Погледнете колко значително забави темпото Чудомир. А след цялото това физическо усилие ги чака и пъзел. Не се става финалист лесно в Игри на волята. Тодор вече е на земята. Тодор се отправя към пътеката. А Чудомир тък му минава от другата страна на стената. Просто го попилявам. Чудо! Тодор оставя седмият чифт турбички. Накуцващ, но твърдо решен да победи. Но все пак има пъзел и да не бързам да се радвам, ще изчакам да реша пъзела и тогава ще се израдвам с кеф. Чудомир спринтира към пъзела. Чудомир хвърля парчетата и се връща обратно. Страхотно преминаване на Тодор. Тошко преминава доста леко, все едно го е правил цял живот, но нормално. Килограмите не му тежат чак толкова. Това изпитание все повече започва да тежи на Чудомир. Ето виждате, не успя да стъпи зад линията. С всяко преминаване по моста, ръцете ми стават все по-уморени и по-уморени. Нов опит и отново се изпуска Чудомир. Вече не остана пръст без мазол и положението става доста тежко. А Тодор идва стъпка по стъпка. И погледнете колко малко не му стига. Усещам си пулса в главата. Определено дишането ми е доста затруднено. Това е ужасно трудно изпитание за всеки един от тях. Изисква огромна физическа сила и издръжливост. Чудомир с нов опит. Оу! Пада точно на линията. Добре ли си, Чудомир? Да. Да. Ето го Тодор също отива на да опита своя късмет. Тодор почти прелита през това изпитание. В този момент Тодор затвори Чудомир с цяла една обиколка. Чудомир в нов опит. Невероятни усилия полага Чудомир в точно в този момент. Успя! Чудо, виждам, че доста му е трудно на мънки. Определено килограмите много му пречат и това, че не е работил много с захват. Не се предава лесно Чудомир, но да видим как ще се върне. Това е момента да докаже, че има място сред деветимата финалисти този сезон. Погледнете кръвта по ръцете му. Но ако можете да видите и решителността в очите му. Няма шанс да се откаже.
Още един опит ще трябва да направи Чудомир. Искаш ли ръкавици? Не. Ръцете ми целите са в кръв. Това ми пречи, защото се хлъзгам по моста. Но няма да взема ръкавици, защото искам всичко да е наравно. И така трябва да е честно. Доста време загуби Чудомир тук. А това изпитание трябва да го направи още два пъти. Чудомир, пак те питам, искаш ръкавици? Не. Чудомир впряга всичките си сили. Твърдо решение този път да успее. Успя! Ето това се казва решителност, това се казва воля. А Тодор подрежда пътеката си за девети път. Определено почвам и аз леко да усещам умора в мускулите. Две последни торбички седят на масата на Тодор. Но знам, че имам вътък да продължа, поне за още 10 такива обиколки съм сигурен, че мога да издържа. И Тодор тръгва за последен път. Вземе ли последният чифт турбички? Може да започне да решава пъзела. Осми успешен курс за Чудомир. Въпросът е, какво ще стане, когато стигне до висящия мост? Няма да се откажа. Мисля, че мога да наваксам. А и смятам, че на пъзела накрая всичко ще е решаващо. Да видим, това е последно преминаване на Тодор по моста. С ужасна сигурност Тодор преминава далеч зад линията. Взема последния чифт турбички. Вече почти не виждам какво правя, а само мисълта за дечицата ми ме държи и ме кара да продължа напред. Премина ли пътеката, Тодор може да започне да решава пъзела. А на Чудомир му предстоят още 4 турбички. О-хо-хо! Тодор е готов! Успя да пренесе всички 20 турбички. Това му отне близо час и половина. Тошко вече е на пъзела. Там има предимство. Това са 100 парчета. В тези 100 парчета той трябва да открие 13 букви. Другите 3 го чакат вече на масата. Да видим дали ще успее да разгадае посланието скрито в този пъзел. А Чудомир е отново на висящия мост. Да видим как ще подходи към това изпитание. Успя! Сега Тодор вижда началните букви на трите думи. Трябва да съединя 3 изречения. Вайс ми спечели доста добро предимство. Даря ми 2 букви още от вторите 2 думи. Като го гледам, определено не ми помагат много тези букви. Чудомир носи 9-я чифт турбички. Тодор показа изключителна физическа мощ. Не случайно го наричаме Железния човек. Тодор Желязков. Да видим дали ще успее сега да разреши загадката. Винаги има надежда! Край! Да! Ей!
Рязков е деветия финалист. Yeah! Сърцето е голямо! Yes! Винаги има надежда! Има се голямо сърце! Yeah! Просто бях сигурен, че ще победя в тази битка. Много си вярвах, много давах от себе си, много давах от енергията си и нещата се получават. Слушай. Ева, брат. Супер си. Супер си, брат. Супер представен. Желам, че успеем. Ви се върти. Много ми е кофти за чудо, много респект за него. Ръцете му определено са много зле. Бори се много мъжка за това момче и истински респект. Тодор, не случайно ти си железният човек. Това беше най-тежката физическа задача, поставена някога в Игри на волята. Много тежка, много тежка не си. Това беше истинско изпитание за силата и волята ви. Тодоре, това беше подвиг. Освен сила, ти показа и опасен ум. Реши пъзела за секунди. Видях обаче, че се контузи. Жилжитото може всичко. Контузих се, малко стъпък на крило, но добре съм. Дали това няма да ти изиграе лоша шега в финалната седмица? Не мисля. Много пъти съм бил контузен на състезания и пак съм побеждал. Една контузия не може да ме спре по пътя към върха. Устремил си се сериозно по пътя към върха. Виждам го. На кого посвещаваш победата днес? Победата днес е посвещавана на моите деца. Много ви обичам, много ми липсвате. Още малко и тата се прибира. Само заради тях съм тук и ще направя всичко възможно да отида на финал и да спечеля голямата награда. Не си ги виждал близо 3 месеца. Как се казват децата ти? Тея, Илян и Жеко. На колко са години? Тея е на 8 годинки, Илян е на 4, а Жеко е на 2,5. Тодор, изглеждаш корав, обаче всъщност се вижда, че имаш много добро сърце, че си чувствителен. В такива условия, когато не си виждал децата толкова време и наистина емоцията е много силна, не бях го изпитвал досега, винаги съм се разделял с тях, нали, за няколко седмици, но сега, когато си изцяло изолиран, наистина е много тежко. Това не е за всеки. Така е. Игри на волята не е за всеки. Тодор, съдбата обича смелите и силните. Ти успя да спечелиш спасителният тотем на SDI. Той е символ на силата и волята, които те класираха на финала. Заповядай. Благодаря. Победата не е единствената ти награда. В тази кесия има 100 златни гроша. Те могат да се окажат големият ти кос на финалите. Твои са. Оха! Доста. Май, аз станах доста богат. Виси. Тодор, ти си деветият финалист този сезон. Следващата седмица е големият финал. Тогава ще се бориш не за 100 гроша, а за 100 000 лева. Тодор, територията те очаква. Мерси, за мен беше чест, брат. Чудомир, бори се мъжки, но Тодор беше по-добрият. Така е. Как са ръцете ти? Юнак, без рани няма. Ето това е Игри на волята. Дори и тези рани не успяха да те откажат от пътя към целта да станеш деветият финалист. Причината да съм тук е защото исках да се изправя срещу истински войн и да запазя племето, ако мога цяло. Саможертвата струваше ли си? Струваше си цялото приключение. Даде много уроци, много рани,
И наистина ви благодаря. Чудомир, ти си човекът чудо в Игри на волята. Влезе от резервната скамейка. Първите ти стъпки на арената бяха плахи. Но когато успя да набереш самочувствие, нямаше изпитание, което да ти се опре. Нямаше воин, който може да излезе на среща ти. Силата ти е пословична. Неведнъж показа на какво си способен, спасявайки племето си от гибел. Ти си истински Херкулес. Мъж на място. Повече действия, по-малко думи. Чудомир, ти си като бомба със закъснител. Цъкаш тихичко, докато не се взривиш със страшна сила и не пометеш противника. Днес обаче Тодор успя да те обезвреди. Чудомир, за нас беше удоволствие. Времето ти в Игри на волята приключи. Благодаря. От Игри на волята се тръгвам не само физически по-здрав, но и психически. Тук научих много наистина за човешката воля. Не ми беше лесно, а смятах, че ще ми е. Доста ценни уроци ми показаха и хората, и битките. И знам, че най-доброто предстои. Горцам от победата си беше изключително тежка битка. Аз се оцелях, ама чудо просто не издържа. Момчето се бори до края, ево, за мен беше чест. Скъсаха му се ръцете, брутално му се скъсаха ръцете. Много тегава, брат. Акробатика, показах им уникална акробатика. Браво, ето ше! Импровизирах постоянно, импровизирах някакви движения. Както виждаш, на стената хванах много хубава стратегия. Хващах ги, на три ги слагах, набирах се на кофичка, стъпвам, сярам на едното, направо варя другото, пъхам, сярам на другото, варя, пъхам, прескачам, варя, пъхам. Там е тежко, тежка игра. Казвам, че браво, много тежка игра. Бравото. Обаче браво. Много тежко се контузих, но, още на втората. Ти се контузих. Да. Какво направи? Стъпах на криво, братле. Още на втората обиколка, там се чух хрът. Как ги разтигнах и продължавам да бягам без да показва бок. Пък то боли ужасно. Глезена ми в момента е много надут. Определено малко ме смущава това нещо, колкото и да се държа, нали, да търпя на болка, държа се, гледам да не показвам слабост. Ще оправя, добре съм, бе. Аз им казах, че ще нямате спре това. Не, няма да спре. Аз ще го спре, бе. Не, сега нямам, не се представявай толкова. Добре съм, бе, добре съм. Добре съм. Добре съм, бе. Много смесени чувства, нещо. Аз днес имам някакво супер гадно предчувствие, нямам настроение, съм супер летаргичен. И аз съм така от вчера вечето. Но такова ми е... Дарва ти се обърна. Хем обяснявам, че не трябва да подхождам емоционално, хем някакси... Много странно как за толкова кратко време и към него се привързахме. Зато е готин човек. Да. Чудо е пич, е забавен и е благ, е добър, в смисъл не е направено никого лошо. И пасва перфектно в групата. Много шанса да не се върне 50-50. Абсолютно никаква идея нямаме къде. Чудо. Ще дойде ли, няма ли да дойде. Мрак. Пълен мрак. От днес всички ще живеете заедно. Ще бъде интересно, ако не друго. Ще се избием. Усещам, че ще се разберем с теб. Ба, да звучи абсурдно. Кали? Да. И цирка започва на ново.
Мишката му хапе, тя се хапе. Много нещата стават интересни. Интрижки, коалициики, кой кого. Ако ме изпрецакаш там, ще го изкарам през носа, да знаеш. Моето единствено желание е да не съм срещу сестра. Това част от играта. Никой не е длъжен да ги пази. Сега ще му щупя коленцата, но преди да излезе на терена. Наистина трябва да си тръгне. Победителя в днешния сблъсък ще получи имунитет. Последният ще стане първият номиниран. Екшън! Кулата ти се срина, а с нея се сгромолясаха и шансовете ти за оцеляване. Двамата, които получат най-много гласове, още утре ще премерят сили в троен елиминационен сблъсък. Това ще е малкия финал. Внимавай какво си пожелаваш. В тази битка само двама от вас ще се спасят. Последният отпада от Игри на волята.